Eu tam odryła. Etka na po principiu tam na ziemię uryła, no i tak. Еми, значи баба ми, демек нейната маке е от Дупница, а баща е от Рибо. И на тука на там. Аха, на мен баба ти ми от Кюшендил. Леа чисто е шути се пада на тебе. Ето аз ти викам Леля. Она ми, она е, и я и викам Леля, она по принцип по рода е баба таква. Баба се пада. На майка ми Леля. Иначе е баба, сеш. И аз имам така Леля, къде викам баба иначе. Вот е по-мало така. Така си останаш от малечик, вика, да, лече, лече, ай. На майка, майка и демек, баба ми и леки пръсна жената. И виках на нея, вика баба, а на сестра и виках Лело. Ама по принцип излезе ми се приняват баба. По пато на логика. А баба, баба Румен, какво ти си пада на тебе? Она демек прабаба се пада. Прабаба, а? Помниш ли от Белки, леке? Кой? Бълк. Ванче. Да ви пада? Ищава едно цикарата, кога нали, вау, бате. Помна го, ама не да кажеш много, нали, оти. А иска ти Урила, дека живееш, бе? Или не живееш, нямаш каш Урила. Кой, я ли, бе? Да, бе. Епа. И знаеш къде живеят жегите? Не. Так, бе, Кристина жегата, не знаеш. Кой? Не знам. Кристина, бе, така, къде тук пропаня. Къде що? Та на Боби приятелка е много, бе. Кристина. Та не е моя жена, така. Ти не така по-мала, дегла. Под циганската мала нич. Там да нека живе духо некъде, бе. Не е пръвно време там къде спасе, нали знаеш на Методи магазино, бе? Да. На Методи магазино, като минеш Методи на магазино, като тръгнеш... Нагоре като тръгнеш по Враляко. Аха. Чуваш се по Враляко и дърнава от десно, като се качи и като изкачи първи Враляк на десно, тръгнуваш и предпоследната каша. Аха, сетих се, значи. Ня 100% да ги знам, аз съм така попреку ремо, сети нече. Нека знам. Сетих се, да. Ти нека си спортивчанин. Сашката от Рилица и аз съм стадионо, малата стадионо. А, ти си футболист. Футболер, аааа. Они мичи от Дрилица, бе. Они мичи от Дрилица, аааа. Баш от Дрилицата, от гората. Е, къде си ти? Я, като те помня се, като държиш и се там седеш. У нашата група наеме Колибарт и Деба. Колибарт? Колибарт, знаеш ли къде от кеса? Как е тоя стадион, за стадион има един Враляк, там къде е това магазинчето. От тоя пат надоле за все Колибарци. Ти си бати Колибарто, значи ти са много големи или го правим си го? Они Колибарто са тия правите за селници. Они са тия къде са правите за много това. Отгоре. Ти изгоре мене шумчета. Помощ. Доле е корона. Тръснаме неква мина. Ао мичи, гледа къде е? Ние гледа къде сме, гледа къде е мичи. Мао си там, бе! Пукът ме. Пукът ме. Мичи, бе, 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 бе. Ей, идеш, и ние идеме. Йоро, иде. Отгоре ли бе, откъде? Айде, снайпер, пред мене, пред мене. Челиш го? Бещите? Отлево. Челиш го бещите? Ей, ми е баха майка. Двама са снайпер. Де, шо правят тия, бе? Папа, тика кости, бе. Тика кости, бе. Папа, вземе си ме да тия дамака. Колибарци ли са? Ти това са баш колибарци, а? Не знам, колибарци ли са? Кашончарци ли са? Да го туре на макия му сите. Говнаре. Говнаре, знаеш кой е говнаре? Е, баки парачето. Не, не се. Не е цица от макено млеко и... И избива комплекси тука. Он ги е цица от мене. Какви си ви хасни фати, като плей гейм, нека иска да ми играме и драма, аз не искам. Я че тръгна, фрлям нещо и имам че...
Ега тия баби, пусната майка. Корона бери, някакви куро. Ти се трябва да се патрона, бе. Люджи е мръсна. Спокол, джеда, дигам ви. Я съм от по-стар... Пони, пони, живи дека хиката Тодорове, слушайте, слушайте. Добре, Мич, какво правиш? Няма те никак да звънне, заеби или я продумаш нещо, пише. Няма такива работи, няма и бе. Он се още първи приятел. Я не знам от когато съм толкова близък с него, там опишем да му продумувам. Не знам от когато сме толкова близки, иначе. Гигата Тодоро, бе, ти... Това е... Това човек, който може да издържа на земята без кислород. Най-кислородното си кислород е за славите. Това е римски дам Близерия. Сега си без дам Близерия, да урива. Он е човек без курвите. Емич! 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 Ромичо, не се обаждаш, напишеш как си, какво си. Кой го повика, като ли всеки е мъзва на попред. Да, бе, он като сте се виждали на джу, але. Как бе? Он ми са първи приятели, че не си пият кафето са бале. Сигурно? Е, за да пишеш от така? Не, а първи приятели се взявате. Пак е леме, но мраза на... Той ти е по-маличък от мен и е, че му избия сега. Много е долен, аз с такива хора не обичам. Кой е Кико Мравката? Кой е долен, вика? Кико Мравката. Жената Мравката. Я викам, стига си ми назил по нервите, че дошамарим един пак. По-маличък си от мен. Оли избега на там и почва пчува. Вика, да, чува, голем се нарас. Епа, он е големец, бе, къде? Он е дамбил големец. Вика му, ово, не, оли ти с тоя шушката са си все приятели, и това шушковото е по-маненко от мене, ама... Шушковото е ово, он е гаднен таков, и че отвиш, че ба като бажава е някакъв таков бив дворец, е прави много на гамен да го е. Абе, печага не, че като го таковаш, че е такова. Башало ли? А, не е така! Не е такова. Като големи шушка също. Шегаджия, кажи го. Кажи го шегаджия. Ама не, он това кире, оди и те птина зад гръбо. Той ти избега от тук, он избега на там и ти вика да ти е ба мак. Зад гръбо. А, че ще бъде нещо. Те ви пари. Метка. Метнал съм пари. Имате ли нещо за демоници? Е, сега че купуваме. Да, купим, ай. Ай. От ми трета ракетки за RPG-то. Стигате, Вики. Пашка, стигат ли де? Не, я купих UMV. Дали? Сега се бава, геса. Е, я имам 1800, ако искате, че купиш. Обаче, нали верно купи МВ, бе, Сачко? Не, бе, не съм. Купих амунишен бокс, бе. Ай, па фрали го, бе.
Е, Фриго, ама... Чустана, бе? Ти спишат на тесно, вайче, като хамстери. Ти така те трапна по каската, ако ти я разобиш. Купи, ама верно обраках иначе нещо. Айде, заминаваме. Верно, заминаваме. Не, я купих нещо друго иначе. Верно, нямаме етап. Чакай, да. Аранция? Да. Е, това си мислих. Аутор е вас. Ако мога ви го пуща, ще ви го пуща. Моя игре. А мога на Амунишен бокс от 4500 ме. Намерих една ракета, билки. Ке взема на крауте това, бе. Намерих ракета. Те това ти купа, те това ти взема и че ли нещо да намерим такова. Броня. Намерих една. Не сега че управяме нещата на чета. Разделяме си, иначе разделяме си жестоко. Да. Трябва сме заедно, оти у склад са разделени и нищо не правим. Айде да ви склад сте до там. Ей, още една ракета, по принцип имаме и баунти иначе. И фанато. На баклава. Да ви взема, че ще дойме там. Това да го вземе ги. Ето, се няма бокс там. Вземи там бокс, билки. Няма ли ще ти стигне, ама няма стигнал, не спарите. Ама много малко ма пари. Е, дайте ми ти пари, бе. Ева. Ева, че си дам пари, ева. Вземи ги, че си е с колата, е. Че купя я нещо. От сега всеки мога купи нещо. Зад нас хора! Иде, тида, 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 кремен и идва. Ега, бега, бега, бега! Бега там, бе. Ева, бе, иска. Спам яко, качуй се. Спам яко, квадратно. Аре, има снайпер, има снайпер. Къде са, бе? Има снайпер, качуй се. Бега тута, бе. Бах, ти си снайпер и двамата са снайпер, бата. Трябва си на магазин. Кой там бокс? Пихте ли? Не, аз нямам. А? Пари, нямам пари. А, не, имам 3-100. Купих я, готово, купих я. Айде, бе. Къде? Гесачката, купи страйка. Ей, аз сега, дайте шибани. Дайте парите. Дайте парите, че купиме това. UMV. На. Искам тако, искам брони. Тука. Готово, купих UMV. Взимете сега, що искате и... Айде, съм ето на това. Вземи крагона, как е. Е, взема парите, бе. О, корона. Дай да бием, бе. Снайперо. Откъде е билката? Отгоре, е от тука, стойте. Е, от тука. Къде са тия двата скада, бе? Те от там. Не знам. Е, некои ни ще запавате. Отгоре. Къде е, байче? Да, отгоре, байче. Байче, ще прати тия. Билка ще прати тия, бе, хай си. Не знам, хакери. Чекай, бе, я им UMV, бе. Имат ме. Как чак от там, че не бият, бе? Насред патус. Момчета, освен да скачаме хеликоптера да избегам от зоната, а? От сме далеч от зоната. Ако може го взема. Вземи го и ема на тук, да не вземеш от тук, ева. Ева тук, ай. Пани бият, качувате ли се? Сашка, къде си? Газ. Сашка, това е... Леле, как ми да удари авате, как ми да удари авате направо? Ако падне, да не умре. Седи по-то ниско, ако падне, да умре, така. Сашка, ако чуй се. Как ми удари авате, апане. Аз си бегах, че имаш тихичко. Застанете там. А, така. Падна. Това ни паршут, това ни паршут, ето като чекам за тази, за така ще чекаме. От се фрали, бе, Сашка, седи, бе. Че е да дам узлата? Ма каче се димо зоната, нищо не правим като не сме в зоната, момчета. Пак е ни затворът. Средат ме, не знах. Качете се, те, от тука се качете, бе. А, тега, да тука. Да, скарай.
Качи, каре, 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 каре. Отивам направо, отивам брат направо на летище, бас онлайн. Не, бе! Кика да Тодоров ме пита дали са пуша. Кай, нямам време да се въгнеш. Ще му кажа, нямам време да скоро въгнеш. Бах ти как, пуши, бах, мат. Бегайте, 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 бегайте. Айде ту. Айде. Ще мога да е това следва? Мога. Пой, пой ми звъни този досадник. Той лут ли е, бе? Кой ти звъни? Има златна кутия, вате. На басейн. Кик. Кика да това. Кире ти звъни. Айде, пой ми звъни, да бе. Я не му дигам пазване, той се напил. А он сам се прави на... Он сам има пички у него, он сам се прави, че се прави брата и пред пички си стили се. Он е като кила. А сигурно. Ай, има някой на магазин, не имам ще това. Сега натравено. Е, гледай, пади някой. Горе бе, то въздух като с тебе. Без броня. Как го насадих? Е, дал. Мичи, дигна човеку. Дигни на човеку, комука, е, шта бе, брат, къде си бе, не съм се чувал отдавна бе. Как е получението? Загуби се. Как е майка ти го питаш? Загуби се, викам. Да е бъл колибарската крава нея. Да, ай, че ако го там минаха, е там на земи са. От там минаха. Аз бъл колибарската крава. Той сме на... На екстра место сме то. Кацат! Къде? Къде, къде, къде? Е, тук е на това големото хале. Кацнах. Не ерам снайпер, вече. Оп, е, върне кутията, виж къде кутия? Да, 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 да. Е, а та корона не може ли да пласнете, бе? Не може ли да пласне тази корона в гората, бе? Бега се с джипо, иначе. Ако се приближи АМРПГ, матера ще му е, бе. А, верно. Верно с кола е, бе. Кола е, дай, бе. Е, мухлювци, взе ли бутият? Абе, ти имаш бройни, иначе ти сакам да си купиш брой. Имичи си, имичи си, изложи. Ева, ева да ти дам брой, ева да туриш по невеки. Това като ми си тут преди на хеликоптера, като ми си тут бате. Опа, вътре сме, браво. Че застараме тия за нас, къде за моя дроп. Да. Та че дот. Ето ги унидат. Ево, подмай се, бе! Свалих го! Друг! Свалих и другио? Зад нас, зад нас има това с... Most Wanted! Дева, не слизите доле, не слизите доле! Доле, доле бег, доле бег, доле бег! Отслизате, бе, вайче, отслизна, бе! Отслизна, бе! Аз исках да взема това, баутото! Психопат! А мене, знай, че са доле! Мене, мене, пади играта, бе, знаете! Тука са. Айде, готово. Мене ме напади играта, да знаете. Нема, бе. Оти, оти на тоя е там от колите, каква глава му, дупак. Направо от сила си вика, бати хакера. Момчета, трябва фърлям. Трябва фърлям амото. Амото, еват. Ес. Каква глава? Не, ще джам за нас, вате. Леко тук, бъде. На 32 метра от лево, е, от тука, къде е това? Къде е това? Да, иде на стълбите, иде на стълбите. Да. Къде? А. Добре, тук под нас. Некой дебне кулата, оти... И аз дебне кулата, ваш. Тук е, от тази страна си сега от тука. Дойде да вземе това, като е 100%, вате. Под нас е, да. Еее, така като стане. Иде са на там. Абе, това оръжие на там. Излезна, излезна, да знаете, че е зад тази стена. Дали е отвънка? Да. Да, да, отива по-надзаде, отива по-надзаде. Нема го, бе, бач. Не мога да го нема, е тука трябва да е. А, да. Седете там, седете. Абе го чекам, сега се чудо тук от вънка. Абе е са то? Отдоле е, доле, под нас. Не
маркира това? Това не ми го маркира. Мене, окей, okay, баш при тебе. Баш зад тебе, 13 метра, зад тебе. Това е баш под тебе. Не го маркирам никъде, ба. 40 метра. Я, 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 точно. Бега, бега, бега. Не, на 27. Тука е, тука е, баш, да. Под нас е, отива на къде стълбите? Не, не, он е вътре. Знаеш. Вътре, да? Плекнал е някъде, това е едно тук. Мати и леката диария е това. Ема то се мръдне, аз ще го чекам. Бе, шо съм е тук, бе? Шо? Как умре, бе, Сашка? Е, е, от това, от боковате. Думай къде е, бе? Не знам, не знам. А, ти се отепали, бе? Я знам къде е. Нека ме стреля, обаче не знам къде. Биде бе, аз го видя тук, видя му оръжието. На горния етаж. Да, на горния етаж. Еба, те тук е. Айде, стига толкова. Леко Мишо, ти там на тония бокс оранжевото, къде си маркирал са 2 на снайпери ставата. Ева трябва ми брони, байко. Дай магазин, да те рамот, така. Ева, тук трябва да те рамони, да тук. На една пронка съм. Съживетели! Ще ни дойдат тия, знаеш. Но там си ли има леко? Да. Дай брони, бе. Де ви играта, де? Ева, ева заедно. Е, че преме с това блео. Два, две си ли? Да, две си ли? Аааа, 20, ама иска 60 лени, ама една кутия. Ама чек път дава, 8, е. Геса, геса, кажи го, кажи го, кажи го. Да, 20 лени. А така, а така, лени. Мичи золото, мичи золото. Голем си, голем си. Тапачка. Голем си. Всяко ни суживите, ева. Още 200 ни суживяват и дамата. Ело, он това бакловата ги има, бе. Нали ли се... Нали ли се... Нали ли се... Иса? Че ти викам така? Че? Не, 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 пъти. Че, че. Ева, ева, ева. Ева на тук, ева. Е, ами се бъде там, бе. Горе, горе, мичи, горе, видесно. На аерпорт отгоре. Да, бе, виде го, ама много ме е далеч. Много ме е далеч са интересни. Не, бе, да не те изупа, са не са, не, за това ми е. Оле си с... Игоречка, Игоречка Мичи. Дали го? Не, не, не. Свалих му цялата враня, му свалих. Я че я видя нещо? Вътре сме зоната. Май. Или сме на рабо, не знам. Сега ще ти кажа, на рабо, у зоната си. Мичи, ти си у зоната. У зоната си, запри вратата, у зоната си. Чекам. Не знам дали сме вътре, не че. Май да. Пазете си гърба, пазете си гърба. Май сме баш на рабо. На рабо сте? Мисля, това, това не е у зоната. Ицката не е у зоната, ти си у зоната. Ама тук е топ педал, тая къща. Мишо, Мишо, чекайте, кампете, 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 кампете. Мичи, тук не си в зоната. Не, не, не. Е, само да, да ги видя. Колко отбора? Тем отбора. 13 човек. Един, къде? Иска, ще ги бием или иска? Идят, идят, идят. Къде бе? 38 метра тук, зад вратата. Къде ви бе, вече? Не, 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 седи, не отпали нищо. Кампете. Дали сме вътре, май сме вътре. Май сме вътре, баш вътре, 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 ле, ле. Кампете, къде, къде, да. Яко, кампете, кампете, яко. Не, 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 моя кампи меса. Трябва да видим меса къде са. А мой звездене. Те са точно до нас, бате. Ай, мамо, дева. Един до нас. Излизи. Иса? Е, отлево, а? Или от... Не, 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 не. На десно, на камико, на десно, на камико. Е, няма как. На, на това. До стената, до стената. По стената, тре, по стената. Пази му гърба, матка, пази му гърба. 37 метра, 37 метра. Иска, ева така отлево. Не. Ева така отлево на, на стената, а така. Леко ти баха, двама вътре. Двама при тебе, двама при тебе. Трима. Дигат се на магазино. На магазино някой си. Дигнаха се. Трима се. Мичи. Тука, тука. Един по-малко.
Два по-малко. И Глаго стана, добре. Е, там, е, Глаго е там. Готово ти, Майп? Така, вие двамата сте шутрима сте. Иска, тука пред нас. Един по-малко иска. Его е. Много е наточен. Много е на малко. Иска да че пред... Две, две, две сте. Затварате ги. Виде го, тук е. Его е. Добре, пази, тука, тука, пази то. Мичи лево. Умира, умира. Трябва умре. Викме, викме, ево. Айде! Викме. Айде! Айде! Yes! Джак, дак, ей, тая игра си имам. Так, так, так. Так, так, так. Бръже бих и уютър. Чекай, чекай, чекай да не си бил пината, чекай да си бил пината. Ти я беха тватни, жълтото бате, къде останаха зад нас? Те, бате късмето, как, как ги пребазвам ото? Какво пранием туриме накрая? Леле, бате, напълно се разкупал в сърцето и... На мене е лицето... Смърдим на такова на енергия, лека се тако. Луто адреналин, лето адреналин. Чашката... Много ги пиме накрая, знае. Тоя отбор къде беше горе, къде се живи, въобще не знаеха,